Американката твърдеше, че ключът към дълголетието и било доброто отношение към всички хора. Според международната група, която регистрира най-дълголетните хора на планетата, към момента има само трима души, родени преди 1900-та година. Най-възрастният човек вече е Джералин Тали. Тя живее в Детройт и следващия месец ще навърши 116 години. До 104 години е била на крак, никога не е пушила и пила алкохол и единствената й операция е на сливици. В неделя пък почина и перуанката Филомена Тайпе Мендоса, която перуанските власти считаха за най-възрастния човек на планетата. Вероятно поради липсата на документ за самоличност, тя не беше официално обявена за най-възрастен жител в света. За Филомена тайната на дълголетието е било храненето с натурални продукти – картофи, месо, козе, мляко, масло, зеленчуци от собствената й градина. Тя никога не напускала родното си село в перуанската провинция.